Сега ще настигне човек. Изводи ми го. Ай, ес, как улекна, ще има на печата. Ай. Окей. Защо? Чао! Факет. Три. Две. Ай, факет, не. Лека полек. Тъй, ще не вижу, да се чува. Какво ми мизерия? Факет. Ще се опра. Няма, не мога. Черен дроп, да лак, че го миеш. Напред. Ема се връщам. Фак. Валю, аз няма как да го мина. Аз съм последен. Тич. Ти можеш, ти ще издържи. Давай. Живот нов. Ще ти кажа. Run, motherfucker, run. What? Давай. Давай. What? Аз съм последен. Fuck you. Fuck the bomb. Ще убия! Давай! Да, шеф! Ще убия! Тичай! Животно! Фак! Здравейте! Добър ден! Добър ден, тичай! Още малко. Не, защо спрях? Фак! Да, съм последен. 3, 2, 1. Дай!